Здравейте, градинари! Здравейте! Обикновен пролетен. Айде пак. Здравейте, градинари! Здравейте! Обикновен пролетен ден. На село всички бръвчат. Да. Тук в това каре в селото сме някакви такива съботно-неделни градинари. През седмицата сме в града и всеки като дойде в събота и неделя и се залавя да си свърши някоя работа. Много сме работливи тук. Страшно работливи сме в нашото село, обаче наближава края на май и ние сега трябва вече да си насадиме доматите, защото ние сме едни от последните, така, които са домати. Вече хората ги берат някъде, ние те първа започваме да ги съдиме, много е по-студенко тук. Ще засадиме доматите в повдигнати лехи, защото имаме само повдигнати лехи. Каква точно е разликата между това да съдите доматите в повдигнати лехи и да съдите в земята? Някой коси? Да, нещо кръмчи, резачка, косачка, всичко има. И той е същия. Да, бе, значи няма... И до тук ли? Тези листенци. И тези листенци. Всичките листа не бива да са листата долу вътре в земята, това всеки го знае, като... Книга. Ние, в принцип, си насаждаме доматите по два корена. Има достатъчно въздух и не си пречат един на друг, по два корена на колче. Значи, близо един до друг насаждане, на едно калче, на едно корен. На едно колче връзваме двата корена. Като виж, значи, каква хубава пръс в повдигната леха. Това е нашия от миналата година речен хумус, плюс обаче доста органика има вече тук, защото слагаме предимно стича торго захранахме миналата година, тази година по същия начин, защото имаме. И другото, което правим в тази леха различно е правим. Насаждаме и в другите леки, насаждаме доста близко един до друг. Значи в една такава лека над 30 корена, 34, 35, 36, малко ще ни преброиме точно колко ще засадиме. Това е 3 квадратни метра лека, 3 на 1 метър. Да, определено може да се съберат повече корени, като в същото време се чувстват добре. Понеже леката ни е тази специално доста дълбока, няма да ги слагаме полегнали, просто причина, че може да си позволим да ги сложим наистина дълбоко, а пък виждате с каква лекота се копае дупката в нашата почва. Аз мисля, че във всяка една повдигната леха ще има този момент с лесното изкопаване, защото хората, може да си изберете каква почва да си сложите в повдигнатата леха. Нали така? По-лесно е за обработка. Хубаво е. И ето така, това е дупката за двата корена. Имаме малко гранулирана птича тор на дъното, върши чудесна работа. И ето, домата почти на половината зарит. Го слагаме. Тук кой сорт е сега? Тук пише на етикета на това гигант кучета. Сложихме 5 или 6 сорта едри домати тази година, като си направим някаква равносметка, ама това на края на сезона чери домати не сме слагали. Миналата година имахме доста, а тази година... На около 40-50 см ги слагаме един от друг, като ги разполагаме шахмат. Значи тук два корена, тук, там и един по средата. Това по средата по никакъв начин не пречи на другите. Да. Поне миналата година не пречи, надявам се и тази година няма да пречи. Миналата година, как ги бях съдила, не знам защо така. Някои лихи въобще не бях хванала никакъв ред. Обаче въпреки това... Как той... Това, не знам, що копа с лопатка с същата лекота, мога и с ръка да направя тази дупка. Да. И беше с домати много обича да си залепват листата.
това е тук на дъвкираш Ще изкривиш редицата така или иначе, така че купай. Вярвам в тебе. Не, защото съм аз. Нали? Да, Имаш такава песен, вярвам в тебе, защото чак не мога да повярвам, че... пея. Не, че толкова вярно направи Песента. дупката. Ама все пак аз съм шлайфала, вече не съм. Трябва да не съм виждала. Всичко. Вижте какво направи. Да. Това, ако ви сваля една рулетка, сега го измера, чакай малко. Да. Еми, Да. Има малък откат. Еми, това допустимо е. 1 метър отклонение е съвсем нормално при нас. Благодаря, че си смееш с моята неволя, защото не казваш не къде отката. Ами. Мерените единици не са ти силната страна. Я. Доверяваш ли се? Доверявам ти се напълно. Нищо, аз въобще за какво съм ти се чудил? Просто мислих, че изкривиш тук, Не. идваш да ми се караш. По-близко до това прави и дупката. Да. Ето това. И така, надявам се да кажеш. Да. Това ви От тук я почва. От ръба, за да върви тук на едно такова. Ето, така добре ли тук да ги... Да, те са по-високи, може по-дълбоко. Доста много. Много по-дълбоко. Колкото по-дълбоко, толкова по-добре, нали? Да. Защото развива по-добра корена. Те точно това правят. Така. Аз е така ще се подпра тук като бей и само ще фърлям тор. Тича, нали? И това има под ръка, само момента тича. Аз няма да играя с друг. Това ще го зреш. Не съм рязал. Така. Те листенца? Още някой ли видях? Да. Хубаво е да не допират земята. Те ще ги допият? Да, три горни листа са добре. Този път разсуда ни е малко по-къс, защото миналата година го сложих много рано семето и когато трябваше да засяваме домати, станаха по 50-60 см и в тази ситуация се наложи да ги слагаме полегнали. А всички знаете как се слагат полегнали домати, защото просто не може в тази леха да изкопаем дупка така 40 см примерно. Обаче тази година е с точния размер и спокойно може да си позволим да му слагаме прав и дълбоко. А дълбоко просто защото може да изкопаем дупка. Да. А ти те ми ги дай, ти ги изрежеш. На някой в тарелката от траса да съм слагал такива дървени шишчета, така да не полягва. Няма драма, чакай. О, пак това е добре. Да, е така кучинка. Ако смяташ, че си го прекършила, Нещо цъпно. стига толкова. Сигурно.
Има едно съвсем късно да го съдиме, да? Нали? Да. Майка ми има име ден. Едно кафе да прикалеш. Колко реда направихме тук сега? Два, третия е най-сложен за мен, с това чакам да не го скрива. Колони, айде! 7 и 7, 14. Да. Така 14. Понеже си съдим доматите максимално близо до края на леката, не вътре, не навътре, и така се получава, че тези домати, които са едно срещу друго, нали, коренчетата имат по-голямо отстояние, значи 60-70 см едно друго, т.е. по средата остава едно празно място. Това празно място всъщност ние го запълваме с още домати, като засаждаме между тях, точно по средата, засаждаме по още една двойка домати. Да, шахматно, така всяко едно филм. Шахматно, значи миналата година тази конфигурация ни работеше прекрасно. Просто невероятно работеше тази конфигурация и няма причина тази година да не работи. Да, плодината леха не е на земята, малко по-високо е, има повече въздух, това по никакъв начин не задушава доматите. Като ни отучиме редовно, което да, го правим понякога. Различни са просто. Да, политичното е важно, не трябва да се пропусне. Добре, сега тази ли си подготвил тарелка? Трябва да пише гигант на нея. Да видим какво пише. Да, в една леха си слагаме, понеже имаме 4, може би, сорта или 5, в една леха гледаме си слагаме един сорт. Това е нормално. Да. Аз вече казах миналата година, че нашата градина още не знае, че е градина, а сега вече летите изглежда толкова по-добре, като истинска градина. Нашата градина вече е разбрала си градина. Хайде сега, че аз имам кафе за пиене, да ходим да поседнем малко. И ето вече лехата напълнена с домати. Малкото вдигната леха, 3 метра на 1 метър. Седили сме 21 гнезда с по 2 корена домати. Това са 42 корена домати на 3 квадратни метра. Опитът ни показва от миналата година, че тази конфигурация е просто прекрасна. Не си пречи доматите по никакъв начин, чувстват се страхотно, развиват се добре. Да. Между другото 42 е, знаеш какво е това число?
на Вселената и всичко останало. Така, това е отговора на въпрос. на въпроса. Между другото, Wi-Fi мрежата ни на село се казва 42, точно поради тази причина. Дама, който не е чел този роман, няма да знае за какво става въпрос. А романа е... Става нещо. Как пукна там, видя? Да. Това беше... Тоест не беше това от нас, сега ще ви покажа и другите лехи с домати. Значи имаме една леха затълбена, още една тука и още една и долу вчера засадих. Аз засадих, защото те нямаше. Да, изпука се да нашия фен, как се казваше момчето Божин, да ми се подиграва, че само готва. Не готви само, ама вчера те нямаше. Добре. Засадих ужасно много лехи с домати. В още не са 10 такива лехички. Домати 420 корена, това са много домати. Да. 3 квадратни метра. Значи ако изключиме пътеките, нали, това са 30 квадратни метра. Нали така, 10 лехи по 3 квадрата са 30 квадратни метра, 420 корена домати. Аз мисля, че е много добре. Да. Миналата година всичко се развиваше прекрасно, сега има още нови лехи с още домати. Не напразно сме томатини. Добре, а сега ще покажеш ли на хората нашата градина така изцяло, за да не си мисля, че имаме само 2 лалета? Да, разбира се. Имаме повече от 2 лалета. Да. Ето е градинката. Ето ги тук всичките, каквото сме засадили вчера. Това са репички, трябва да ги извадим. Ама ще ги извадим другата седмица. Нещо прерастеха, чакаме да пораснат тиквички, краставици и така нататък. И това беше от нас за днес. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, споделете с приятели. Да, и абонирайте се за канала. И до нови срещи! До нови срещи!